Здравейте на всички приятели, близки и роднини. Ние, Муста и Цонка, имаме честа и удоволствието да ви поканим на сватбения ден на нашите деца Минка и Минко. Тържеството ще се състои на 30 юни 2024 година от 18 часа в ресторант Сбъдната мечта. За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Попелер и Белият Тарзан. Очакваме ви, заповядайте! Go.